Здравейте, скъпи зрители! Вие сте с предаването «Говорим с професор Мемерски» по Code Health TV. Професорът съм аз, а днешната тема на предаването е Medboard BG. Радвам се, моите гости днес да бъдат Петър Джиджев и Цвета Джиджева. Добре дошли сте! Благодарим за поканата! Малко да внесем яснота, защото името само по себе си подсказва, но не казва цялата история. Какво представлява Medboard? Medboard BG е първата платформа, специализирана за възможности кариерни в здравеопазването. Тя е двупосочна, предполагам, за търсещи реализация специалисти и за работодатели. Да, най-лесно казано, това е виртуално пространство, в което по най-лесния и удобен начин работодатели от сектора и специалисти могат да се свържат във връзка с кариерни възможности. Тук, за да махна малко интригата от това, че и двамата са с едно и също фамилно име, бихте ли ни казали какво е, по какъв начин сте свързани, освен, че сте съоснователи на Medboard BG? Брат и сестра сме. Чудесно. Вашата експертиза като от, така да нарека, от университета, не ми кажете каква е? Ами аз съм завършил право в Софийския университет. Добре, юрист имаме и Цвета. Аз съм завършила бизнес менеджмент в Англия. Добра комбинация. Айде сега да караме нататък. По същество. От кой у вас или двамата възникна идеята за създаването на това пространство? Категорично в Петър. Ами, то е няколко изречения, ще си позволя да кажа като история за създаването на платформата, ако е удобно. Всъщност с мой колега и приятел от детството създадохме агенция за подбор на персонал преди 2 години. Идеята беше да е бутикова агенция за подбор на персонал, Recruitment Agency, да. Също така е популярно за здравеопазване. Recruitment употребяваме ли в България? Употребяваме. В нашите среди употребяваме. Добре. Подбор на персонал също е популярно. Да. Пък и по-добре да ползваме българските думи. Да. Направихме така агенции. Първите ни клиенти всъщност бяха болници, лаборатории. След това нещата се развиха. Започнахме да работим в други сектори, индустрии, производство, финанси, логистика. Логистика и ред други, но някак си остана в нас идеята за... Не идеята ми, по-скоро установихме в търсенето на специалисти за сектора проблем. Всъщност почти няма място, където работодателите могат да търсят и да предлагат възможностите си за кариера. Съответно пък кандидатите за работа много трудно могат да стигнат до подходящи възможности за тях. Да, има job board платформи и в България, и в чужбина, но в България такава нямаше. Има широки job board платформи. Малко само ще ви прекъсна. Под такава имате предвид кариерна платформа за медицински... в медицинската сфера? Да, точно така. Добре. И разсъждавах доста на темата какво може да направим, за да подобрим това. И всъщност по-лесен да е целият процес, както за кандидатите, така и за работодателите. И установих, че една така специализирана платформа би била полезна. Поканих партньора ми в агенцията Александър Цвета. Александър Бачев се казва той. Да, той къде го сега? Той е в офис. Работи за каузата. Точно това предполагах, че е отговора, но да, все пак да попитам. Да, той работи за каузата. Имаме още един партньор, който е главен асистент доктор Тодор Киров. Той е преподавател в Медицинския университет. Точно това ще ви попитам. Имате ли в... защото имаме юрист, имаме... Решихме да обединим познания да, по темата. Пак. И тук, само лекичко, тук ще е леко такъв въпрос по-закачлив. От нула ли започнахте или имахте някакво експониране към такъв вид платформа, като вашата в чужбина или другаде по света? Ние преди да предприемем стъпките за разработката на тази платформа, защото то беше сложен процес, ние разработвахме самия сайт над 1 година. Проучихме пазара, разбира се, какви подобни инструменти има в Европа, в Америка. Да, не се почва от нулата. Да, не сме почнали от нулата. Специализирани нишови платформи има. Да. Но истината е, че точно такава, каквато е нашата като функционалност. И поне ние не сме открили в анализите си. Изпреварвате ме леко със следващия въпрос. Съжалявам за което. Не, напротив. В България има ли друга такава платформа? Не, казахте ми. Не.
Добре, с какво сте по-различни или може би ще ни разкажете за функционалностите, които предлага платформата, за да изясниме? Добре, Цвета, ако искаш, ти разкажи за функционалностите и за разликите. Така, както той вече каза, има други нишови платформи, но те са в други сектори. Нашата е първата, която е в здравеопазването. Има доста функционалности, които има само на нашата платформа, защото генерално първоначалната ни идея, тъй като той спомена, че ние започваме с агенцията за подбор на персонал, където работихме с болници и съответно лично аз пряко търсих много активно медицински сестри. Да. Още тогава установих колко е трудно самите те да намерят подходяща възможност и колко е трудно и за работодателите да стигнат до тях по най-бързия начин. Работодателите или медицинските сестри да намерят възможност за реализация? Медицинските сестри да намерят подходяща възможност за тях, както и работодателите да намерят подходящите кандидати. Да. Защото платформите, които в момента се използват от този тип персонал, всички се сещаме за една конкретна, до която всички прибягват, когато търсят работа, както и до социални мрежи, групи в социалните мрежи и така нататък. Но медицинският персонал, както има по-млади хора, така има и по-възрастни, които много трудно се оправят с дигиталния свят, да го кажа така. А си имате експертиза, която да предложите? Има, точно така, но им е много трудно да я представят по начина, по който трябва, за да бъдат забелязани. Да. Та идеята на MedBoard беше да направим така сайта, че да бъде максимално улеснен за абсолютно всички, тъй като нашия таргет са хора от всякаква възрастова група. Не само млади, ами по-възрастни хора. Искаме да го направим наистина максимално улеснено, за да е подходящо за всички. В другите платформи има нужда от регистрации, от попълване на профили, отнема повече време. Някои хора даже нямат и времето да го направят това нещо. Да. Докато на нашата платформа за 2-3 минути може да се направи регистрация и да се кандидатства по дадена обява. Но не е също задължително. Така, не е задължително, да. Може да кандидатстваш и без да направиш. Гост може да кандидатстваш. Точно така. Да,